Видеото е заснето на тези зверове. G-Rex, Dirtle Trick. Линк в описанието. Да, какво ще играем? Ще играем, какво ще играем? Ще играем Sky, някакъв Edges of the Sky. А, виждам ти отгоре живота. И аз ти виждам, а това пише, че е на 70%. Ти демидж ли си поймал? Нали нагърмя един крипър в началото, докато тествахме, не помниш ли е там долу? Да, ма на мене не ми направи демидж. Чакай сега. Тофу трябва да напишем, не? А, каква беше сега? Чакай сега, трябва да станем приятели. Чакай сега, как ще станем приятели? Секунда. Дидо, искаш ли да бъдем приятели? Искам да бъдем приятели, ама като влязахме ми изписа... Ми изписа... какво трябва да... Чакай, намери го. Така. Тофе, не тофу е човек. Много съм просто тофе. Какво? Излезли ли ти? Излезли ли ти да хсепнеш? Да станем да може адвантмент ти. Тъй, и сега ако отснем L и виж ни отвори следващото нещо. И виждаш ли тези адвансменти? Това е само първата доза от адвансменти. Когато има определен трешхолд, някой от адвансментите ще ни вкара в следващата фаза на играта. В момента сме с камъни и пръчки, както едно време са били прадедите ни. После ще влезем в Stone Age, в златна, в бронз. Да, епохи. Ясно. Като в един момент ще сме толкова напреднали, че ще имаме даже ракети и ще можем да ходим на други светове, доколкото знам. Ми добре, давай да го изкъртим това днеската. А, виж, взех нещо, което още не го знам какво е. Вземи го това и се го сложи в ръката. О! И виж как би се... Виждаш ли? You drop the familiar item. Така... Да. Не знаеш какво е това, още сме твърде тъпи, братле. За да знаем какво е това нещо. Ще се научим, няма страшно. А също не знам да си показвам на хората ти, но около нашия начален остров има други острови, където са като различни байоми, където евентуално ще трябва да ходим. Там виждам някакви къщички, много интересен мод пак. Ще ходим, ще отидем на гости, дано само ракия да има. Еми ракия трябва... А, там има някакъв алтар, де че самонваме нещо, аз ги виждам и някакви чудовища. Което е готино между другото, защото ще не спести малко... Зомби! Аз го разбирам, но никъде не виждам такова. Грава. А, чакай бе, това е грава. Във водата. Зомбито те преследва, човек, ще го подам. Хай, играем тенис, него. Много ми го подаваш. Много ми го подаваш. Чакай. Това в момента е грирал от тебе, брат. И... Чакай, готов. Бъде много макив как се пръска на части, между другото. О, Rotten Flesh, не мога да взема Rotten Flesh, фръгам го. Да, ми не знаем какво е това Rotten Flesh. Я сега да видим. Този Grass Fiber Mesh плюс Gravel в крафтинга прави флинт. Я сега да видим тук какво се прави. Така. Направихме ги тези работи on the chopping block. Use a log to craft a chopping block. Place a log or plank on the chopping block and use an axe to cut it into planks and sticks. Значи, би трябвало да можем да крафтнем едно дърво. Става на chopping block, точно така. След което слагаме chopping блока, да речем, ето тук. И сега можем да вземем дърво, да го сложим на chopping блока и с това... ето стана на планкове. Един лок на два планка. И крафтваме work stump. Ще трябва да... Абе, ти как си с кучетата принципно? С кои кучета? Еми кучетата по принцип. Харесваш ли ги? Те теб харесват ли та? Принципно, защото да, там едва едно хица мъчи да наохапи, не знам дали да го виждаш по плакам. Е, сега ще хора да го претрепем. Не имам скрупули. Леле! Айде, внимавай това, зад това него. Това е много голямо куче, бе, човек. Леле, как ским ти? Айде, на парчета, немска овчарка. Ще не съм ял между другото. Дама. Дано да пукам месо. А, кокал пусна. Само един тъп кокал пусна него. Няма ли манджи, бе? Ми май няма. Ей, там има още една немска овчарка. Я дай да довършим печката, докато не е станал вечер, че... Аз съм пепега между другото. Мога да ми пишеш, нямам ядане. Ма аз имам една пържова в мене, дори не знам откъде е. Да, протеин, тая пържова, много интересно. Виж, ако натиснеш на инвентара, си имаш едно морковче. Добре, чакай сега. На него да видиш. Чакай секунда, нали направихме го тука. И сега как да, се крафтва? Да, дефно бутон кликваш. Спами го, няколко пъти. Бързичко, оп, готов. Е, това не е fire! Е, сега тук ще може да сме безкрайен fire в това нещо. Идеално. Тук ли ще не е катунчето първото? Много ясно. Идеално е. Оп, как ти вкарах, брат. Пази само коня вихър. Да се знаеш. Ще си знаме, бак. Оп, дай го. Ей, тея треволя тук. Ма хора, не са яли конското животство. Keep inventory, има ли? Не сме си усетвали. Ами не знам дали има, ще разберем.
Ой, какъв това мишок, бе? Шатайбав мишока, шатайбав. О, даде месо. Така, а стоун разбрахме ли как се прави? Не, още не, трябва ни кос. Трябва ни печка, май, заповедай. Е, това е за те. А, това беше от очивната. Само не го активирай към, активирай го към, направи към водата, не надолу нататък. И са виж с F5 колко си готен. Жестоко, ама супер, а как летя? Еми не, ти се пускаш от високо просто с него. Трябва ли го да го кликна като е лайтра? Ми не знам, те първо го разучавам. Аре, мечка страх, не, отивам. Отивам да експлорирам света. Без ракети се чувствам зле, но каквото е такова. Айде, Фончо! Някак си лета нагоре брутално. Леле, дидо. Умирам. Това не е като елайтър. О, мога ли я кацнах? Мога ли я кацнах? О, кацнах. Оф. Добре. Ами, още два стринга не трябва. Аз съм в селото. Сега ще потърся стринго тука. Ако намериш, аз виж там дали има вилиджър. А, има отдолу, аз виждам стринг. Отдолу има нещо като като моб спаунър май отдолу. Ами, от тебе. А, момент, тук е тоя вилиджър, от когото трябва да взема в... А, фармленд. Да видим. О, найс. Гледай само на те убият. Това е шефърт обаче. Да ме убият ли? Ми, кой да, ще ме убива? Стига кълнава, бе. Няма не те кълнава. Флетчер, това не е този. Фишермен. Така. Шефърт. Виж това, че имаме протекция от умиране, дай да играем по начин, по който да умирам възможно най-малко пъти. А колко пъти съм умрял до тук? Нито един път. Ме, да, да. Ма оттам как ще дойдеш на обратно, сега трябва да събереш. Да. Няма проблем, тук има много ресурси, аз имам инструменти. Добре. Така. Сега. А и между другото с глайдера по някакъв начин се качих много нагоре. Ме, да, аз взях мисля, защото скочи в това. Все едно ме фана... Ой! Ай, мен ме фана въздуха! Бъй, това не завива човек. Да, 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 аз затова ти казах, че ще умирам. Аз стоя да пред тебе. Прогледни горе. Аааа, не мога да забия! Тя на съседния остров. Ле, това си... Добре, кацам тука. Абе, има бухали! Тука има бухали! Да. Супер яко, ама. Лошото е, че тука няма такова. Няма нито овце, нищо няма тука. На сълцето. На ръбчето се закрепи. Да. Лесно или интересно не мога. Наблюдавай. На последното възможно блокче между другото. Ме то, защото ги обърках, то с дясно копче го пускаш, с левия шифт го махаш. Хайде, пръчки. Нещо се запали. А, те се палят. Чакай. И не ги получавам като ги щупя. Подпали са варела ли, бе? Да, не, получавам го слабо. Добре, в мене са. Ще ги сложа малко по-далече тук. Добре. Се запали на секундата. Султа, къде остая, бе? Чакай, а и ти ли гледаш кожата? Да, аз ще я правя там в мен. Ще я правиш ли? Солта си е в мене, мисля, че. Дай ми сол, ще ми трябва. Така имам 10 на сол. Ето ти един стак. Майко, ти колко сол събра? Цялата. Аз съм солти. Познато. И аз редовно съм солти. Особено като играя The Binding of Isaac, чак, ле. Чай, че не съм играл от много време Binding of Isaac и ми се преиграя. И то какъв процес беше, майко. Добре, аз докато правя един процес от кожата, можеш да направиш драйн крак. Да речем 8 драйн крака да направиш. Някъде да ги окачиш. Те са от по-трудните неща за крафтане. Трудни ли са не са? Човек.
Две дъски ли са, кажи само. Три слаба, мисля, че. А, между другото, мисля, че водата не може да се прави ендлес, така като гледам. И на мен така ми се стори. Което е доста интересно. Така, сега солтите трябва да го изсушим. Те дори са различни, смятай. Коя е различна? Саш, виж. Тези дрейнграковете. А, добре. Holy shit, това ми изкара ангелите. Кофър, подскочи. What the fuck? Искам да ти кажа, че първият път, когато играх този мод пак, ми се случи абсолютно същото нещо. Направо се посрах. Буквално. Еба си, мамата. Аз реших, че се гличва визуално нещо, че се троши такова. Е, тъй, колкото го повече се чупи повече.